Гриса, водата и солта се смесват и върху набръснен плод се замесва тесто. Ако има нужда, се налива още вода или се добави още грис. Разделя се на 6 равни части, покрива се с фолио за свежо съхранение и се оставя да почине за 30 минути. Плънката се приготвя като отбукът се нарязва на полумесеци, а чушката и морковът се насетняват. И всички зеленчуци се запържват в зехтина, докато станат златисти и започнат да омекват. Добавят се подправката Рас Елханут и доматеният концентрат. Наливат се пасираните домати, подправят се с сол и се оставя на тих огън за около 20 минути, докато се получи много гъст сос. Охлажда се и се добавя наситненият кориандър. Тестените топки се изтъняват с точилка или сърце върху набръснен плод в формата на правоъгълници. В средата на всеки се поставя от плънката и четирите краища се прихупват навътре, като пакет. Питките се пържат една по една, намазан с зехтин тиган, като се обръщат.